родителска среща. Михаил Вешим. Дидактическа задача. Прочетете текста и напишете подробен преразказ от името на неутрален разказвач. Бях 15 годишен хлапак и учех в Стругарски техникум. По-точно не учех. Бягах от часовете, бях натрупал неизвинени и една камара двойки. Викаха родителите ми в училище, пък аз не им казвах. Един ден директорът ме заплаши, че ако не дойда с баща си, ще ме изключи от училището. Ходих по улицата и се чудех какво да направя. Родителите ми живееха в провинцията, трудно можеха да дойдат. И за какво да идват? За да чуят, че синът им е пред изключване. Изведнъж, както вървях по тротуара, ми хрумна идея. Огледах се наоколо, случайни минувачи. Харесах си един. Изглеждаше кротък човек, скромно облечен, на възраст, колкото да ми е баща. Спрях го и накратко му описах положението си. Помолих го да дойде с мен при директора като мой родител. Човекът се съгласи. Тръгна с мен към училището. Влязохме при директора и аз го представих. Баща ми. Директорът само това чакаше. И като отвори една уста, синът ви бяга от час, пуши, има двойки. Георги е пред изключване. Завърши директорския монолог. Моят баща мълчеше и ме гледаше. Изведнъж се присегна и ми изплющя страшен шамар. Ох, викнах. Не от болка, а от изненада. Ох ли! И върху главата ми се изсипаха още удари. Ти до кога ще ни ядосаш, бе? Ядно ми шлевеше тоя уш, нагледа кротък човек. Не дейте, намеси се директорът и почна да ме защитава. Не го бийте. Той ще се поправи. Няма да го бия ли? Викна почервеняло тя човекът. А аз вкъщи ще го прибия. А пък майка му как ще се ядоса? Той ще разбие здравето й. И пак налетя върху ми с шамари. Притеснен, директорът побърза да ни помири и да ни изпрати от кабинета си. Щом излязохме извън училище, човекът се успокои. Сякаш нищо не е било. Заведе ме в най-близката гостилница, поръча ми кебапчета и лимонада, а на себе си ракия. И ми каза, ей, вземай се в ръце, че втори път няма да идвам в училището. Така се разделихме. Научих само първото му име – Христо. Минаха години, завърших техникума, започнах работа, излизаха мои карикатури по вестниците, получавах добри пари. Една вечер в някакъв трамвай го видях – човека, който бе изиграл ролята на моя баща. Обадих му се. Той скочи да ме прегръща, като да съм негов син. Веднага ме покани на гости. Заведе ме в малък занимарен апартамент, където живееше под наем с жена си. Нямаха деца. Настани ме върху продънен стар диван. Той наля ракия, жена му, болнава, отрудена, сложи нещо за ядене. Пихме и приказвахме, аз през цялото време се въртях на място. От неудобство, пък и една пружина от дивана ме будеше отдолу. Христо и жена му не ме пускаха да си тръгна и ме разпитваха, като родители, които отдавна не са виждали сина си. Тогава се помислих, че всичко в този живот се връща. И сега, мой ред е да върна жеста. На времето той, случайният човек, беше изиграл ролята на мой баща. Сега аз трябваше да съм негов син. Къде да ходя? Влязох си в ролята и родителската среща продължи до полунощ. Макар пружината на дивана през цялото време да ми убиваше. Като си тръгвах, запомних улицата и номера. На другата сутрин отидох в магазин Явор, най-известният мебелен магазин по това време, и купих един диван. От изложените на витрината.
Натоварихме го на камион и дадох на шофьора адреса на бай Христо. Кажете, че от сина му, рекох. Подарък за имения ден. Защото на следващия ден беше Рождество.